И здравейте хора, аз съм CryoBG. Днес, както виждате, си летя с количката. И един мой приятел се спами там на друго място и не мога нещо да се я мърдам. Да. И те си летя явно. Не знам до кога. Наистина хора, как? Как е възможно просто това? Взимахте джетраница. Мале. Я пак се кача, Хетрикс. What? What? Какво става тук, бе? Гледайте как се летим обаче. Ега ти кефа. Мале, какво се случва? What? Ма не мога да се мърдам. What? Какво става тук? Нищо не мога да разбера. Не, ако начне екси... What? What? Какво е това, бе? Не мога да управля. Окей, хора, не знам какво е това. Ако ви е харесал бъгнатия мод в Fortnite, ударете един лайк и сабскрайб бутона. И ще се видим другия път. И чао, че Сторма идва наведнага.